Здравейте, аз съм Шаро Хек, с мен е Балмапо и днес играме GTA 5 онлайн. В този епизод ще играме едно Air Race, това е състезание с самолети. Класа на самолетите е Jetway. Добре, един лев на... да го чакаме ли този един или не. Двама лепнаха. Виждате как се казва, да влюби. Състезанието е с Jetway, както казах до сега. И в този епизод Балмапо ще играе, защото той е по-добър с самолетите. Добре, ако искаш, изчакай го и този да джойне и пускай направо. Добре. 7 от 8 е все пак... Да, и директно пускай. Състезанието е 6 мили. Да, 6 мили. С Jetway това не знам колко бързо ще бъде взето. Но все пак им на картинката беше заснета унази тайна база на военните, дето е над магистралата. И това ни заинтересува и затова включихме точно този Air Race. И да видим обаче дали ще бъде наистина интересен. Добре. Добре, аз мисля, че Jet имат предвид. Е, това ако искаш. Дай друго, няма ли, бързо имаш. Дай. Я вземи този, ако искаш. Или, не знам, който си решиш. Но той си е по-малко крилата. Не, този ако искаш. Няма значение. Аз няма да играя, така че... Не разбирам. Добре, от самолети. Добре, обаче пак не може да се залага. Оф, давай, реди. Я виж, трещ, кой се изправиме. Добре. Добре. Отдавна не бях виждал човек с брада. Добре. Никой не мара тука. Страхо сам е малко смешен. Това ние ли сме? Да. О, мухи има около нас. Не само около нас, де, около всички. Добре, да видим сега, би трябвало да почнем от... Да, от въздуха. Всички са с този самолет, включително и ти. Добре, фани буст, ако можеш. Ето на самолет не знам дали има човек. Опитай се. Да. А, това ще би обикновеният джет. И добре, сега си на първа позиция, wow. Пази се. Добре, изглежда много готино състезанието, ама аз не съм добър. Добре, един вече спектейтва. Един уби друг или просто се блъснаха и умряха. Добре, ти си на първа позиция за сега. Охо, един се самоуби. Имай тук да не откачиш някоя лампа из пътищата. Палма, не лампа. Е, има и палми, има и лампи, ако не виждаш. И стълбове. Ето, върху стълбове са повечето лампи. Внимавай тука... Добре, обаче този червен е доста бърз. Не знам, а ти е плътно до петите направо. Ако може да се взима буста, може да се затмине. О, господи, докосна го, това го видях. Докосна го, направо изтръпнах. Добре, ето е и базата на военните. Пред нас точно. Изключихме латът левела, нали? Да, ми. Да не ни погнат 6 звезди. Добре. Сега тук завой. Тук още един завой. Добре, изключен е. Мамай, обърни се. Добре, тук гаден завой. Мамай, хвана го, спокойно. Ох, добре. Благодаря ти, господи, хвана го. Ох, добре, ма този червеният плътно зад нас плаши ме. И той е доста добър с самолети. Добре, 6 мили, мисля, че скоро ще трябва минат все пак 3 мили са само от тук до града, така че ние минахме малко повече май. Не знам. О, господи, турбуленция ли има, какво става? Господи, какви ги вършиш, ти не си добре! Наистина не си добре. Добре, за първ път от не знам си колко време ти се разби. Все пак, от доста време не се беше разбивал и... Трети! Как така, бе? Не, те повечето умираха. Явно не си най-добрия. Не, може би, не знам. Някой път печелиш, де, но... Все пак това тук имаше някаква турбуленция, нещо там. Марио 009. Бре, той да не се опитва да играе Джеймс Бонд. Или той беше 007, не знам. Добре, ама ти много надолу с главата караш, това ме дразни. Къде ги виждаш? Аз изобщо не ги виждам тия точки. Оф, аз ако стана пилот, ви казвам, ще направя някаква камиказа и ще избия всичките, които са на борда. Добре, трета позиция след онова разбиване, което направи, все пак от доста отдавна не се беше разбило в клип. Това по... Аз от доста отдавна бях играл с ERS и за това сигурно. Еми да. Добре, все пак виждате, другите са още на... Ужас, този се удари и пък... А, разби се сега.
Добре, имат 6 секунди. Ало, виж какво стана, като това може за шина така. Изглежда доста готино за шина. И другите са DNF. Трима финишираха и трима DNF. Поравно от двете. Добре, да видим сега колко пари ще ни даде. Не очаквам кой знае колко пари, все пак не беше едно от най-дългите Air Race, които сме играли. По принцип има около 9. Помилите са доста, обаче с Jet доста бързо се минават. Точно така. Добре, сега като гледам нещо... Нещо май не е наред. А, оправи се, добре. Ето го изписа, че финиширахме трети, за 2.40 сме го взели, получаваме 10 GP, това изобщо няма никаква преса. Какво е? Да, доста малко пари взехме и доста малко RP. Е, все пак за трета позиция и при това, че бяхме 6 човека, добре, все пак Ники не мара от нашия клан, така че добре, че някой от нашия клан спечели. По-скоро Крю. Да, с това клан. Добре, виж, той го е взел с 11 секунди преди нас и е взел 5000. Добре. Рейд на джоба, сега е време за второ състезание, да видим обаче дали то ще бъде Air Race или ако няма, съответно трябва да играме някоя Land Race. Да видим обаче какво ще ни предложи играта. И така, като гледам, дай рефреш. Така, абсолютно всички гласуваха за рефреш, добре, тук отново има, ето един Land Race има. Има един Land Race. Защо гласува за това? Да... Давай сега. Ето има... Air Race. Добре, страхотно, давай. Не сме го играли това, нали? Не. Казва се In the Loop, да видиме. Изглежда интересно. Това е пристанището. И... Може би ще има лупинги. Не знам. Ми, то така се казва, би трябвало да има. Все пак, сега ще видиме. И да видиме какъв клас ще ни предложи играта. Да играем, дали ще бъдат отново джетове или ще бъдат някакви по-бавни самолети. А може би може да бъде с хеликоптери. Джетове, добре. Давай continue. И давай директно play, няма смисъл да чакаме. Други... Е, трябва да джойнат. Е, да, да. И последният. Шестият. Трябва да го изчакаме само. Добре, защото се бави с джонването, да не би да го изхвърли сега. Не знам, обаче... Четирима човека сме в едно крю. Един, двама, трима, четирима, да. Общо с нас четири. Да, аз това броя. Добре, само че нещо сега... май се... Аз казвам, или нещо му заби PlayStation-а, сега или... Сега ще лефне. Или Network Hero ще му даде, или... Нещо проблеми с PlayStation. Време да дам. Е, не го дай бе, няма смисъл, така само бавиш. Е, не бавиш, дето ако лепне, директно пускаш. Добре, някой постави световен рекорд на някакво състезание. То влиза още един. Ми, ако искаш, можеш да го кикнеш, не знам. Той така можеш да джойнва и до утре. А как се киква изобщо? А, да, знам как се киква. Ми аз предлагам да го кикнем, няма иначе какво. Добре, чакай първо този нека влезе. Със сигурност се случи нещо, просто това не е възможно толкова време да джойнва. Дай view join players info. Добре, сега дай на него. А, той джойна бе. Или не? Не е джойнал. Добре, е как тогава се киква? Той още един влиза. Пак е в... от нашото крил. Добре, ама интересно... А, онкал. Добре. А, това е другия сигурно онкал. Да. Я се опитай да го пуснеш. А, влезна. Чакай, той изобщо не му изписал ранка. Как изобщо пусна? Не знам, нещо бък човек сигурно. Може и на нас да се бъгнал, не знам. Може. Да видим класът отново с джетове. Ако искаш избери някой, айде бе, какво гледаш, какво си гледаш краката. Избери бързо самолет. Този ако искаш. И пак този. Добре, сигурно пак няма да може да се залага. Е, един лефна. Май той... А, може да се залага. Добре. Значи 100 на нас. И преди кой завърши на първа? Ники Неймар. Да, той завърши на първа. Заложи на него. 11 коефициента... А, 6. Защо толкова малко е? Някой е заложил на нас. О, някой 1000 на нас е заложил. Насихавете парите върху нас. Няма смисъл просто.
Ужас. Добре, давай натам. Давай директно. Давай само ти не си, а ти си дал, бен. Аз съм дал реди. О, този беше с такава за рибарска шапчица. Добре, само един не е дал реди. Ето да. Този. Добре, той е нов, може би затова не е дал реди. Има само 6 състезания. Давай сега започваме. Индалуп. О, не. На последна стига, позиция съм, да не завърша на последна. Не си на последна, посредата си. Горе да е посредата. Добре, имаш, махни колесниците. Аз съм ги махнал. В смисъл, това само ти ги махна. А, добре. Опа! Един веднага изгърмя. Някъде се удари. Къде можеш да се удариш като то... Дори се удари. Изпадат. Точно до нас. Като птички изпадат. Добре, вече си на втора позиция. Ако държиш е така нивото, просто втора позиция, няма какво. Това просто... Малко... Искам да съм на първо човек. Това е малко до късмет, все пак знаеш, виж чак къде те пусна. Той ако си държи това ниво и ти това ниво ако си държиш, няма как да го изпревариш. Освен ако не си пусне колесниците. Да, той да не е луд човек. По случайност може да цъкне копчето и после да не го види. А, привидяваме се, че трябва да завивам. What the fuck, тука лупинг. Къде е това? Ха! Това го изпусна. Давай сега на някъде си там. Къде отиде? То е чекпоинт нагоре. Лупинг човек трябва да се направи. Да, ма някакъв адски недъгъв лупинг. О, ау, ето го, ето го, ето го, ето го. Добре, вече си на четвърта позиция. Трета. Може да не се ударихме, но този лупинг много ни забави. Трябваше да се превъртиме. То да. Затова така се казва състезанието. А колко мили беше то? А, не съм видял човек, не знам. Добре, внимавай, че тук има сгради сега, тук вече става опасно. Аз тук имам адски много късмет между сградите по принцип. Добре, вече си на втора позиция, някакъв се самоби, отново си на втора. Добре, тук отново лупинг май ще следва. Да. Явно, да. Е, сега направо ще се превърта освен, а? Чакай сега, дай превърти се. Чакай сега, внимавай. Давай. Ето го. Прехвани чекпоинта, внимавай. Добре, изкарам я къла, бе. Сега отново лупинг. Добре, този път. Трябва ти само един пилотски лост. Дигай нагоре. Е, нагоре, ема дървото нагоре. Трябва ти такъв, като истинският самолет, да дигаш нагоре, да се филмираш малко. Аз ще го изкърта, човек. Аз когато играя с джойстика, се опитам да го дигам нагоре, ама не ставата, аз копчетата. Иначе, дори иде с копчетата, аз пак се опитвам, дърпам го нагоре. Като някой дебил така, ама нищо, бе. Добре, на трета позиция си отново. Явно днес ни е тръгнал на тройки да го правим тримата. Ама няма трети човек. А, виж дирията за теб, видя ли? И добре, предишния път бяхме трима финиширали, трима DNF, да видим този път дали пак така ще се получи. Това направо ще бъде, не знам, бахтика света така ако стане. Просто никога до сега не се е случвало. Ти изобщо докато се пипаше, да. Отново трима финишираме и трима DNF. Не знам. Той си кара човека без газ. Да. Той се оставил е така да си лети. На произвол. На произвола на съдбата. Какво се случи, случи. Добре, трима DNF и трима отново финишираме. Какво беше това сивото? Не знам, аз мисля, че по-малко пари ще ни даде. Преди колко даде? Преди даде 2000. Да. Пак същото. И по-малко обаче, арпи. Добре, имаме кой на първа позиция? Ники Немар, добре, пак той спечели... Да, за... А, за... Yes. 800 печалба, ми страхотно. Добре, това беше всичко този клип, надявам се да ви е харесал. Ако е така, моля ви харесате го свет по един коментар, звъните за нашия канал. Бори чак с нас и на следващия клип. Чао!